Искате артистичност, ето ви артистичност. Атрактивност даже. Дори атрактивност. Как махаш? Какво казвате? Артистичност, атрактивност. Всичко. Много се радвам, че така е напреднал. Миналия път му казах малко повече усмивка, сега има и усмивка, и поведение, и въобще присъствие на тази сцена, и въобще И продуктивност. И продуктивност, и майсторство, и Изобщо не десятката, знае и къде е. десятка от мене, от всякъде. Днеска раздавам много десятки, аз това е. Затова ние ще се придържаме към правилата и ще даваме максимума, който можем. Самия факт, че си позволи да изпълниш песен на Джо Сатриани, мисля, че доста малко китаристи могат да си позволят такова нещо. Am I right? Маестро? Аз имам въпрос. Да. Не, моля се, не ме издавай. Аз имам въпрос към теб. Колко да дам на това изпълнение? 9? Добре. Ами аплодисменти. 9 и от мен. Не само защото коренно беше променен с днешното изпълнение от миналия ти Виж ли, кръг. вече настъпват тук към нас Да, и вече, да да. атакуват. Идва. Явно вече влизаш в свои води и се чувстваш и по-добре, по-освободено, по-артистично и се надяваме, че на следващия кръг ще бъдеш още по-добре. 9. Браво! А ти за колко се оценяваш и защо зрителите на TV Plus трябва да гласуват точно за теб? Ами, защото аз харесвам хубавата музика, харесвам инструмента китара и просто това е най-важното за мен. Да свира на китара, да харесвам това, което прави. Другите също мен да го харесват, така както аз го правя, по моя начин, през моя поглед и душа. И това е най-важното за мен. Благодаря ти. Да впечатлиш журито на Ария е трудна работа. Трябва ти или сериозни умения, или рушвет под масата да им бътнем. Скъпичко им излиза на участниците. В предишното си представяне Георги се опита като един истински джедай да превземе сцената на Ария. Не му достигна малко артистичност. Нека си припомним. И сега да аплодираме изпълнението на Георги.
похвалки. Време е за мнението на журито. За мен това е най-якото му изпълнение. Тук аз не спря да си клата главата, даже милише да си порапирам малко на този бит много як. Така че веднага му давам една девятка от мене, без въобще да се замисля. Браво! Маестро, Какви? щеш? Морица, не се смей като Моцарт. Започнах да се мисля, добре, защо даваме девятки? Защо давате девятки? Защо даваме девятки? Да, защо давате девятки? Защо сме избрали тези хора? Защото те са най-добрите. Защото слушахме толкова много и във Варна, и в Пловдив, и в София. И те доказват, че са толкова добри, че просто наистина е трудно да бъдат оценени. Затова на Георги, нали Георги Варамезов. Забрал съм си очилата. Добре, аз искам За да коли попитам, път. те всички ли са на едно ниво? Виж, в изкуството и в музиката няма прак, няма летва. Музиката не е 2,8 да я скочиш и да кажеш аз съм най-добрия. Когато има няколко красиви жени, как да кажеш на някой от тях, че не е красива, да не кажем грозно? Но всичките им кажат, че са красиви. На конкурсите за красота все пак се обявява най-красивата, ако не си забелязал. Призването Дори да не е най-красивата. И тук това ще стане, бъди сигурен.